Пилешка супа. Необходими са ни 400 грама пилешко месо, един стрък зелен лук, 2 моркова, една чушка, 100 грама фиде, сол, черен пипер, чубрица, манданоз, зехтин и за застройката 150 грама кисело мляко и едно яйце. Днес супата ще я приготвим в тенджера под наляване. Като поставяме месото, морковите, лука, чушките. Добавяме чубрица, черен пипер и сол. Добавяме 1 литра и половина вода и 100 мл. Зехтин. Накрая добавяме фидето. Затваряме тенджерата добре и поставяме на котлона, след като започне да ври, и оставяме за 15 минути. Приготвяме се за стройката, като разбиваме киселото мляко с яйцето и след като тенджерата се охлади, я отваряме. И застройваме супата. Ако върите супата в нормална тенджера, ще трябва да върите около 35-40 минути, като фидето го добавете последните 12-13 минути. Съсваме с мъгдано и сервираме.
Желая ви добър апетит и до нови срещи!